И здравейте, пичове, аз съм Legendary Plays и днеска ще снимам на модел Lucky Block. И сега първо ще почнем с много късмет. И да започнем. Може малко да изгледа. Какво е това? Каска Protection 4, Fire Protection 3, Blast Protection 4, Project Protection 3, Unbreaked 3. Добре, това е хубаво. И 5 TNT. Точно е 5. 8 TNT. Така. Tu има изплаше. TNT-та. На таблета съм. Чакай, ще чуеш тогава. Извинете, може да ви лаги. Чувства. Но сори. Лошо ми доста късмет, пък лоши неща. Вещица и прилепи. Чакай. И аз ще се пусна на Game Mode 1 да я убия, защото ние понасям тая баба. Ужасно лаги, извините. Чуй сега. Що бягаш сега от мене, ма? Чуваш ли? Чакай. Уж много добро, пък ми се пада лоши неща. Коне, добре, оплаших се малко. Броня, но не енчант. Честно. Още TNT! Чули? Уж е много добро, пък лоши неща. Котки, не знам. Котки са опитомими. Яко. Добре. Следващото. Това пияно коле. Това ме изплаши диамантен блок. Това играе. И за какво ли? Ти не може ли? Чест. Ти не може ли да говориш и да играеш? Обсидиан кирка. Експерт. Ти на кое си? Добре, броня. Ти на таблета ли си? На телефона си на лаптопа? TNT. Господи. На телефона си или на таблета си? Да. What the fuck? Някаква тъмница. И с паяци. Добре. Човек, после ще направиш ли видео на Lucky Block? What the fuck? Извинете. Чакай, защо? Да, добре. Не на Lucky Block, на той. На газ мода. Аз ще го пратя. Бързо. Ще ми убият. Сега ще пиша. Извинете за това. И ако ви лаги, може да ни каче този клип, ако лаги толкова много. Добре, да се вземем сега. Да се вземем сега. Едното. Ще вземем така и две такива и така. Сега. Почвам. Добре, перли и окон от ендера. Добре, букшелфове и книги. Като гледам тези зомбите направо са флаша. Добре, хубаво. Те са с много късмет. Защо не ми се пада нищо хубаво? Вау! Това ме оплаши. Диамантен блок и отгоре една светкавица пада. Добре, книги.
Пъч 1, Knowback 1, Fire Protection 4, Power Който са 2, падна. Blast Protection, Fire Protection, Break 3. Остана да има само Forge, Ще е гадно, ще. ще е яко. Чест. За да си оставя айтемите. И сега почваме с лошите. Да. Не мога да. Няма как да го излезем. Ето виждате колко е гадно. Някакъв крипър. Целият огън направо. Който е чудовище, не знам. Добре, да не идва. Цветове. Някой меч няма ли да ми се падне? Гъбка! Чувам съм за... Айде! Един меч. И той тук му. Добре, чукам сега тея. Гледам по-бързо сега да ги свършам. Който са падна. Това е яко. Това е гадно. И добре, това ще бъде от епизода, да ви харесам. Ако харесате този мод, харесайте, абонирайте и гледайте. И